Хей, здравейте, приятели! Днеска да ви покажа как да си направите нещо като листчета, само че не е обикновения, не знам, за напомняне или за украса, така. Добре, напиша ви фломастри, брокат по желание, една ножичка, молив или химикал. Аз съм си избрала тънкописец, едно тиксо, бяли листчета и едно лепило, сухо. Не знам точно дали ще стане, затова взех сухо. Добре, да започваме. Така, започваме като вземем бялите листчета и откъснем едно. И така, зависи колко искаме да ни е голямо. Например, го сгъваме на 3. Аз на 3 ще го сгъна. Ето. Ето. И сега режеме. На тези 3, които сме сгънали, режем. Когато сте ги изрязали, ето аз 3 ще направя за образец, пишете нещо на тях, като например аз обичам еди какво си, бъди силен, бъди себе си и такива да ви вдъхновяват всеки ден. Значи, добре. Ето ми го първото. I love acro. Добре. Второто. Гледайте да са ви горе да оправи, защото все пак са ваши. Второто ще ми е ето тук по-скоро. Ето ми го второто. И третото ще е... Кое? Добре, избра си. Окей, ето ми го и третото. Добре, сега тези листчета може да ги отцветите с фломастри. Аз съм си взела такива дебели. Както искате ги отцветявате. Може и някакви звездички да правите. Какви ли не неща. Все пак ще са си ваши, по ваш вкус ги направете, за да ви харесват. Добре, ето отцветих си първото. Сега ще сложа лепило на него. След малко ще разберете защо. Така. Слагам лепилото в момента. И си избирам брокат.
Добре. Хубаво е и да си вземете нещо, на което ще подлагате, ако ще слагате брокат. Аз не се сетих. Затова сега ще си взема нещо и ще се върна. Добре, ето ми го първото. С жълт брокат е, ако не се вижда хубаво. Така. Добре. Него го оставяме настрани. И сега правиме и другите, но първо ще ви покажа какво трябва да направим с тиксото. Тиксото го взимаме. Най-добре е да е прозрачно. Защото ако е тъмно, няма да стане никак хубаво. Даже задължително е всъщност да е прозрачно. Измервате, извинете, колко горе-долу ви е листчето, малко по-голямо. И слагате тиксо точно по средата. Добре. Ето. Нещо като 3D трябва да стане. Може и без тикса всъщност, като се замисля. Даже по-хубаво ще е без тиксо, защото повечето брокат то ви го взима. Ето. Ето сега ще сложа още малко брокат, защото аз обичам много жълтото и розовото. Оп, лепилото стане малко жълто-розово. Пак не се усетих да го подложа. Нищо. Добре. Добре, ето как ми се получи. Готино стана. С едно на черти. И сега ще ви покажа само с едното. После ще си направя и другите, какво трябва да стане. Взимате, по-скоро отрязвате 2 парчета тиксо. Сам секунда. Извинете ме. 2 парченца тиксо по-скоро. Ето, горе-долу толкова големи, ако въобще нещо виждате. И ги слагате от двете страни по-малко, да се захване. И от другата страна по същия начин. И си го лепвате някъде. Аз ще си го лепна над леглото. Добре, ето така стана. Добре, дайте един лайк, абонирайте се за канала ми и качвам всяка седмица по 1-2 видеа. Тази седмица ще кача повече, по-скоро лятото качвам повече. И така, този месец ще кача най-много сигурно, защото съм си в нас и мога да правя видеа. Добре. Айде, чао!